И това е колекцията на Станголини. Какъв борт на обикален. Здравейте, манячета! В този епизод започваме да обикаляме Италия. И как по-добре да започнем, освен с тези красиви редове от високо грозде. Обикновено в България знаете, че също така слагаме гроздето на по-ниско. Вижте тук учудващо колко високо ги правят и колко подредено, изкусено. И направо ти иди да бягаш като в някакъв лабиринт, обаче само направо. Е, този ред. Много яко. Днеска съм систематично GTV6, Alfa Romeo фанелка и първото място, къде ще посетим днес е фабрика за балсамов оцет, който се прави от всичкото това грозде тук. Така че, давайте да ходим във фабриката, след това ще отидем на различни места автомобилни. Айде да бягам! Има няче да започва нашата италианска обиколка с първия музей на... Какво беше музея? Балсамовия винен оцет, място където отлежават бъчвите, нещо като производство на скъп алкохол. Направихме оцетения тестинг и още ми е киселяк в устата, обаче толкова много видове оцет и технологии има, така че ако желаете вие да си пробвате различни видове истински балсамов оцет, ето тук, това не се чете густи, както си мислим, или гюсти, ами беше джусти. Това е фамилията на човека, който го основал, така че са на лайн тествахме, с тия толкова. Не лайн. Сега отивам и в шопа. Балсамик тествахме. Да, на балсамик тествахме. За да стане балсамов оцет трябва поне 6 години, а пък хубавите са от 12 нагоре до 25, може и повече. Въобще както вината. И тук си има много технология, много специфика при производството. Айде сега отивам и в шопа да дрънем някой бутилка да си вземем скъпичка. И продължаваме напред. Е, за толкова години ще е скъп. О, цял сет, че е от всички видове. Медалите всъщност показват колко години, колко сложна е рецептата. Те са повече за сирена, салатните са тези. Струва 320 евро. Стане много старо, му викат вече резерва. Не е балсам, мисля ми, резерва се води. И струва 390 евро този 50 годишен. Време е да се намажем след разходката с пица Дявол 2.0, която вижте какъв борт има, братанен. Ето ги италиятелите. Къде ти пармезана? Вижте как текат сирената още. Because when you have problem with the key, you call this car works, guys. Франческо. Основателя на този музей. Неговото спортно оборудване, Спарко. Ето го и него. Сега ще му видим колекцията от автомобили. Една офичка, с която се е състезавал. Волана. И това е колекцията на Станголини. Вижте тази алфа, колко е запазена, колко добре е реставрирана. На тази GT1300 Junior. Една алфа с малък мотор, която и до днес, ако видите как мотора и се развърта, ще ви хареса, както и звука уникален. С четирилистната детелинка. Само 80 и няколко коня. Ето си, един Fiat 128. Искам да ви покажа, има Jaguar, но вижте това, Jaguar E-Type. Една супер красива кола. И ни казаха, че е взел с 6 цилиндровия мотор, защото по-добре се е държало на завоите спрямо 12 цилиндровия. Много дълъг капак. Едно Мазерати. Се шегувахме, че ерата, когато СУВ-овете са били безмислени. Защото вижте дори Мазерати, колко е било високо. Като офроудър. Сръчка, естествено. И така подаващи се тръби, гледайте.
страстта. И имаме Ферари. И тези ауспуси. Едно по-модерно Ферари. Вече имаме пера на волана. Ферари 599 GTB с 12 цилиндъра от капак. И една красива алфа. Тази типично алфа джанта. Вътре 8C компетизионе. И Fiat Dino, вижте го. С него е 180 коня в двигател. Ще ви покажа и двигателите след малко. Тия коли са много ценни. В днешно време са много скъпи. Вижте вътре. Кабриолет. Ето тук има и доста колекция от двигатели. Вижте Мазерати двигател. С Вебер карбуратори. Три броя. Двойни. Друг Jaguar мотор, редови. Силата на редовите мотори. На Fiat мотор. 2.3. И Alfa Romeo мотор. Това е 2.6. 6 цилиндров. С карбуратори Solex. 144 коня. И какъв интейк. Гледайте по интейк тръба. Отново Alfa Romeo. Julia Spider, това е прочутие 1.6 с 92 коня, който е много тачен мотор. И gearbox ето. Dino е произведено и патентовано от самия Stangolini. И го е продавал и си е тествал и настроивал двигателите по него. Ето още малко двигатели. Това е от Ford Cosworth. 1.6. 228 коня, представете си, от 1.6. Какво са направили с този мотор? Ето на Fiat Dino-то мотора, 2.4. 6 цилиндъра. И самия Stangolini, неговите двигатели, които е разработил. Тук имаме смукатели от тук, два Вебера. И изпускатели, както и Twin Cam, интересен сетъп. Всъщност това е изцяло Stangolini мотор, 750 cc, 90 коня, използване в в Formula Junior, където му е била силата. И още един Stangolini мотор. Ставаме с колекцията, вижте какъв Mercedes 250 SL в страхотно маниакално състояние. Ще го вътре. Fulvia, Lancia Fulvia 1.6 HF. Еха! Вижте тръбата на Fulvia-та. Без Porsche в колекцията, разбира се. Ще имаме 911 Carrera RS. Хайде да надникнем вътре. Porsche е още едно, по-старичко. 1600 супер. А това какво е? Дайте да надникнем вътре при него. Austin. И тук имаме един Fiat 2300 купе. Алфичка. Естествено червена. Алфа 1900 спринт от 54-та. Чуваме с Stangolini. Това го е направил за своето дете в три бройки само. Като две от тях са отишли за други приятелски негови и партньорски семейства. Но това е мини автомобилче с мотор от двигател. С двигател от мотор.
Този е от Vespa, но оригинал е бил с Ducati. Това е кола, която Стангулини е направил 50-те години, за да направи рекорд на овална писта. 160 и няколко километра в час с еднобутален двигател, мотор. Колата тежи само 300 и няколко кила. Той е бил маняк на спестяването на тегло. Ето Формула Джуниор, там е била неговата ампула, неговата ниша. И е правил купета и с модифицирания фиатски двигател, както и изцяло неговия. 750 и 1100 кубика. Тази е със задно разположен двигател, по-късна, независимо окачване. Ето малко по-ранните версии отиваме, където двигателя преди това е бил отпред. Сте гледали напоследък филмите, които са много известни за Енцо Ферари, и затова ще знаете за тия коли от тая ера. Формула Джуниор. Идеята е била да се търсят млади таланти, за които после отивали обикновено във Формула 1. И съответно Стангулини е работил в тази сфера. Отпред взимаме въздух за радиатора. С тази интересна форма. Пайпа как излиза тук, сме още с нея независимо окачването. Ето вижте, както и тази версия. Ето тук и глава има разпърчетосана. Ето и бутълцата, колко са малки, на 750cc. Както и тези пружинки на клапаните, които също са много интересни през тези години. Първото Ферари също е било с такива пружини на клапаните. Ето това, всъщност на Стангулини, той е направил нещо като къстъм тунинг ателие, което е предлагало части за различни Fiat двигатели, с които ти можеш да си подобриш мощността, валове, смукателни изпускатели, Weber карбуратори двойни, изпускателни колектори, ето вижте, алуминиеви части, разни капаци да олекотиш тук там. Както ви казах, той дори е пробивал елементите, които в колата, примерно, които държат врати и така нататък, да имат дупки, защото спестява още тегло. Такъв маняк е бил, чак че и ключовете си е дупчил. Коляно вал, още бутала. Ето тук на скоростта кутия кожуха, оборотомера, ретро до 8000 оборота, разни уречета за налягане и температура на маслото, както и различни табелки тук. И ето ги неговите двигатели, с които той е бил много известен. Ето това е неговия напълно модифициран фиатски мотор. Ето само блока е фиатския, нищо друго не е фиатско тук. Изцяло нова глава, двувалка, оригинал мотор е новалов, два вебера и тук водната помпа. И тук сме изкарвали от тези 1.1 през 47 96 коня и е бил шампион с този двигател. Както и тук още един двигател имаме, това вече е 1.1 110 коня, пак Формула Джуниор, 58 обаче по-късен. Вижте капака, тук е по-малко модифициран, но отново тук имаме в изпускателя и смукателя. Е трябвало в тези регулации да бъдат от една страна, затова и нямаме нищо от другата. И ето тук още един двигател, изцяло Стангулини мотор. Тук имаме 750 кубика и 90 коня на 9,5 оборота. Тук имаме страхотно развъртане, много обороти. Сигурно тези двигатели са били уникални за каране, като усещане и емоция в тези 400 и няколко килограмови купета. Със сигурност е било брутално да шофираш такъв автомобил и емоционално. Ето тук малко стари масла и опаковки. Въобще музея на Стангулини се заслужава, даже бяхме единствените двама и си се разхождам на спокойствие и се снимам. Ето го и първият 4 местен на Стангулини автомобил, който са произведени няколко стотин автомобила само. И това е всъщност шасито от Fiat. Както виждате, имате Fiat бач, но модифициран, да, с Стангулини. Тази кола също е била доста. Всъщност са сложили мотора, този 1100, който е разработил,
и са го продавали. Между другото, дръжките не са ги измислили Тесла. Вижте, още през тази година е имало тези така познати дръжки, които познаваме от Тесла. Така че много отдавна е измислено това. Това пък е едновремешен мигач. Вижте как се е надигал. Тук за тавана за захващане за багаж. Ето вижте и вътре седалките, максимално лекотени джобове, но все пак спортна кола за 4 човека. 90 няколко коня участвала в състезанието миля-миля. Така че е бил интересен автомобил със сигурност. Ето кощи, аксесуари, воланчета, ще има много какво да видите в този музей. Много интересен, домодена е. Пеша стигнахме до него. Вижте, имало е 2 години, състезанието се е провеждало на сняг и затова са разработили тези вериги, импровизирани вериги. Вижте как са заварили за тях железа. Разни други изобретения, колело, деца движи с ръце. Тук е лотос, който са махнали, представете си двигателя, на лото са сложили това 1-1 на Стънголини и колата се е представила по-добре на писта с него. 10 коня тогава са били. Уу, вижте, това е момо прототипа, оригинален вон. Още една страхотна малка количка. Това вече са коли, които вече е продавал за пътя роуд коли. Ето вижте, в различни купета. И отново лекотата е била неговата сила. Вижте къде е надупчил, даже тия, за да са леки. И максимално упростено лекота. И бързина, гъвкавост на двигателите. И завършваме с този последния модел. Ето този. Вижте каква решетка има. И какъв фар. И интересно салонче има. Повече са 4 степени, някой има и с 5 скоростни кутии. Тази вече има и километраж, защото по-спортните версии са без километраж, само с оборотомер по средата. Даже жената беше много добричка. Тя беше от Япония. От малка родителите са и били запалени. Имали са Fiat Dino. И дори разправи ни една история, когато е била болна и е повръщала. И майка ѝ е трябвало да я закара до болницата, но другата, коя е японската, е била на ремонт и не била е в бащата. И трябвало с Fiat Dino-то да я закара до болницата. И е дала една така кошница и е казала, внимавай да ни направиш нещо в колата да повърнеш, ако нещо има в кошницата само. Така че, после стигнали до доктора в Япония и доктора, вместо да прегледа детето, казва, каква е тази кола, каква е тази кола. Така че и той е бил car guy. И всъщност ни даде безплатно едно паспортче такова, в което в цяла Италия различните музеи ги има тук, както и писти, и може да си вземете печат, ако посетите тези места. Ето, ние си имаме печат от музея Стънголини, който е отляво ще вземем. И ще вземем от Панини също музея с резервации като този музей. Така че ако искате, посетете го. Разбрахме от жената, че има и музей на Алфа Ромео до Милано, който също бил брутален. Така че има много какво да гледате, ако сте автомобилни фенове в Италия. Все пак едни от най-трептящи сърцата коли са създадени именно на тази земя. За следващото видео запишете се за канала и продължаваме да обикаляме по тази книжка и не само. Айде!